вкусна някак си. Не знам за мазни. Що? Тя няма да й направи нищо? Ето, излиза. Абе, малко не там. Не, бе. Никога не е била. Абе, прави сбори се да изтича. Как го прави сега, защото тя от една година едва ли е галил някой? Той се оплаши малко. Кой? И тя и муска се поизплаши. Чакай малко се отпусне. Да, мама. Тук на тревата, ела. Ела си тук, писия да, мама. Тя кога е била навънка? Това знам. Мицано, виж какво хубаво има мамо тук. Да, мъченка, хубаво ли маменци тук? Красотичка. Сега да подуши кой къде е бил, какво е правил. Мицано, ела да видим котите, мама. Айде, ела да видим котите там, мечи. Мамичко. Нагри се, пичка. Пробвам отвънка, не мога да държиш и да снимаш. Той ще избега котрака отвънка. Няма ще го държим. Как да снимам? Чакай да видя, нека да го сложа камерата. Стой. Ето така става. Ела сега да видим котето. Ела, мамици, да видим котето. Ела. Оба. Къде е котето, мама? Не мога и да ви снимам двамата. Ще снотим просто то. Mucho do not bother about the cat at all. But the cat is scared. She jumped on me. Hide. Mucho, mom. Let's go. Come on. Come on, sweet. Come on, come on, come on. Ela. Depois tem uma chezinha, hoje. Не, само я държи, не се затваря. Добре. Чакай да включим малко. The cat has gone somewhere. Еле, Мари, Мари! Голямо куче, вижда го като заплаха. Let's go. Еле, Мари! Listen, Jelena. Еле, Мари! Охо, брам. She's lost now. The cat is over there. Мари! Не, Мари! The cat just jumped on the top of the cabinet. Мари! The cat is over there. Моренцето, гома му си скрити там. О, красавица. Вот изде. Пусни я, тя няма да скочи. Тя не скача. Не се впечатлява. Мари! Идем, Мари! The dog is loose. Абе, на черното видели как реагира спокойно. Еми ги черните са от бебенци. Охо, брам. Ох, на мама, котито е хубаво. Младенце, къде мама писанката? Изплати се мама писанката от тебе, бебе. Къде мама котито? Котенце, мама. Няма. Спокойно. Okay. Now she's not loose. I'm holding her just in case. But she just took a sit. She doesn't make any noises. She doesn't do anything. So she's not problematic with the cat as well.
No, Muca has no problem with cats. Ако му скочи котката, може да се защити. Това вече са екстремни неща. I don't know what will happen if the cat will try to scratch her. But as you could see in a normal situation, Pepper is not impressed anything. She's not interested even to play with. And it's quite stressful for her because she hasn't been out of the shelter for nearly 2 years.